Огромен надпис "Оставка" се появи отново над русенското село Базън. Негов автор е Танджу Ахмед, който за втори път изразява своята гражданска позиция по този нестандартен начин. Въпреки 30-градусовите жеги, вече цяла седмица Танджу Ахмед работи по надписа "Оставка". Буквите се изписват в тревата, като се коси по специален начин. Една буква ми отнема времетраене близо 2 часа. Оставката вече съм изписал на 4 декара. Всеки евродепутат от БСП си има по 1 декар оставка. Нека те да се я поделят сами помежду си. Танджу, който е глава на семейство и баща на малко дете, не е доволен от условията, в които живее българският народ. Той иска промяна и то най-вече за младите. Да създадат условия за работа, да създадат конкурентно способност и да престанат политици и държава да се меси в бизнеса, да върнат младите в България обратно. Аз искам да видя моите приятели и роднини тук. И когато отида и почукам на вратата, когато отида за едно кафе, за една биричка вечерта, не искам тази врата да е заключена с годин наред. Младият мъж не е голям оптимист. Не вярва много и на бъдещото правителство, което ще дойде на власт. Ще поддържам оставката на тази голяма нива и ако се наложи, ще я увелича с още 1, 2, 3 декара, за да бъде урок и за да бъде трън в очите на управляващите. И ако следващите не направят нищо различно от тази оставка ще им я поискам отново. Танджу планира да направи още един надпис. Този път с датата на предсрочните избори.